Здравейте, бъдещи програмисти! В днешния видеоурок ще говорим за променливи в Python. Какво е променлива? Променливата е контейнер, който съхранява данни. Представете си кутия и в нея слагате книги. Можете да сложите колкото книги пожелаете. Това представлява променливата. Променливата е тази кутия, която съхранява паметта. Тя представлява именувана памет на област, където могат да се запазват и извличат стойности. Именуване на променливи. Правила. Променливата може да съдържа букви, цифри и долна черта. Не може да започва с цифра. Не може да използва думи, които се използват като модули. Например, if, while, class. И ето, отново съм извадил пример как да именувате променливите. User, долна name е равно на John, age равно на 30. Типове данни. Int, цяло число, например X е равно на 10. String, текст, например name равно на Python. Float, дробно число, например P равно на 3,14. И bool, булева стойност, например is долна active равно на true. И заключение, променливите са основи за всеки програмен език. В Python създаването им е лесно и интересно. Използвайте описателни имена, за да направите кода си четим. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!